Избори за националните съвети на националните малцинства ще се състоят през месец октомври тази година. Националният съвет на българското малцинство призова всички граждани на Сърбия, които се числят към българското малцинство, да се регистрират в отделните избирателни списъци, за да осъществят правото си да гласуват на предстоящите избори за национални съвети, както и да имат възможност да предлагат и да бъдат избрани на тези избори. Вписването се върши в отделението за граждански регистър при общината на место пребиваването им с подаден иск лично или чрез поща. Данъчните инспектори през следващия период интензивно ще контролират издаването на касови бележки, заяви пред Танюк Драган Актунович от сектора за контрол при данъчното. На тази работа са ангажирани около 1000 инспектори, които са постоянно на терена. Ще се контролират всички продажни и гостолничарски обекти. От данъчното апелират и към гражданите да дават сигнали, доколкото някой не им даде касова бележка. С новият закон на труда трудовите книжки престават да важат от 31 декември 2015 година, а евидентирането и прегледът на плащането на вноските ще бъде в електронна форма. Андрия Йованович от Стопанския съветник казва, че от 1 януари 2016 година всички данни, които са в сегашните трудови книжки, трябва да бъдат подсигурени от Централния регистър за социално осигуряване и завода за ПИО. Що се отнася до пазенето на трудовите книжки, важно е заетият до края на 2015 година да я предаде на работодателят, който поема грижата да я пази, каза Йованович. След приключване на трудовия стаж, работодателят предоставя на вече бившия зает трудовата книжка с вписаните години на трудов стаж. Работодателите смятат, че премахването на трудовите книжки на хартиен носител е напредък в намаляването и поевтиняването на администрацията и ускоряване на заетостта, особено след формиране на Централния регистър. Председателят на Съюза на работодателите Небоша Атанаскович е уверен, че Централният регистър ще поправи ситуацията, тъй като сега заетите, без значение, че има трудова книжка, не разполага с достатъчна информация дали работодателят редовно плаща вноските за пенсионно осигуряване. В нашата община утре ще се задържи предимно облачно със смяна на слънчеви дъждовни интервали. Възможни са и гръмотевици, ще духа слаб североизточен вятър, сутрешната температура на въздуха ще е около 13, а максималната дневна около 23 градуса.